Здравейте! Ако сте физическо лице и получавате доходи от наем на движимо или недвижимо имущество, нашата услуга за деклариране на тези доходи е създадена за вас. Тази услуга обхваща всички видове доходи от наем, както и възнаграждения по договори за лизинг, франчайз или факторинг. Придобитите от вас доходи се намаляват с 10% нормативно признати разходи. Също така е възможно доходът да бъде получен в натура. Например, наемателят извърши ремонт вместо да плати наем за определен период от време. Важно е да запомните, че доходът се декларира и при такива случаи. Когато имуществото е съсобствено, доходът се облага пропорционално на дела на всеки наемодател. Наемодателите са задължени да заплатят авансов данък в размер на 10% до края на месеца, следващ тримесечието, в което е получен доходът. Например, ако сте получили наем за януари, февруари и март, в месец април трябва да заплатите 10% авансов данък за това тримесечие. Когато платецът е предприятие или самоосигуряващо се лице, то те удържат и декларират данъка. А когато платецът е физическо лице, данъкът се декларира от наемодателя. Нашата услуга ще ви помогне да декларирате декларацията си коректно и на време. След закупуване на услугата ще получите по имейл точни указания какви документи трябва да ни предоставите. Благодарим ви за доверието. Ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с нас.